Хората се опасяват, че лишени от лица машини и роботи скоро ще ги заменят. Истината е, че изкуственият интелект вече е част от всекидневието ни. Той ни превъзхожда и променя живота. Ние самите го допускаме. Съществуват виртуални лични асистенти, видеоигри, интелигентни автомобили, прогнозиране на покупките, системи за защита срещу измами, за генериране на новини, наблюдения, интелигентни домашни устройства и много други. Сега изкуственият интелект започва да генерира съвсем нови, нечувани досега звуци, които скоро могат да зазвучат от вашето радио. Точно както нашия мозък, изкуственият интелект се самообучава как да се подобри. А може би един ден, само с един тон, цялото човечество ще се окаже в плен на машините. Казвам здравейте и добре дошли на професор Бойко Рангелов. Здравей. Дойде ли времето, в което ние хората преставаме да мислим сами и някой друг го прави вместо нас? Изглежда дойде. Със съжаление го казвам, но започвам от там, че се смятам както за очевидец, така и за участник в този процес. Някъде преди доста години съдбата ме запрати да уча приложна математика в Техническия университет и там най-престижното нещо беше, когато правехме нашите дипломни работи, да кажеш, че работиш по тематика, свързана с изкуствен интелект. Това беше наистина престижно. Аз се занимавах с теория на игрите, нещо, което беше модерно по това време. Повечето хора от колегите също развиваха тази тематика. И с времето нещата стигнаха до там, че днес да се страхуваме от този интелект. Какво искате да ни кажете с думата страхуваме? Ами, искам да кажа, че използвайки съвременните технологии, които аз си мисля, че не се появиха случайно в нашия живот, защото за времето, за което споменавам, електронно-изчислителните машини бяха на карти и на перфоленти, а днес всеки от нас държи в джоба си устройство, което превъзхожда стократно и хилядократно възможностите на тези изчислителни машини, с които ние работихме тогава. С развитието на тези технологии нещата взеха да добиват застрашителни размери. Между впрочем, това се случва с всяко откритие в историята на човечеството и знаете, и атомната енергия беше поднесена като информация за хората и те, за съжаление, изкривиха целта, която беше гонена с тази важна за развитието на човечеството наука и познание. Как този изкуствен интелект, за който започнахме един плах разговор, ще повлияе според вас на съдбините ни? Като разглеждаме всичко това, което се случва около нас, аз за това се опасявам. Човечеството отново като че ли изкривява тази благодат, която съвременните напредничеви технологии носят и започва да използва в недобрия посока. Аз говоря от името на познат с много близък мой човек, роднина, който играе електронни игри по 8-10 часа на ден. При това човека е дете. Той казва, аз мога да издържа 18 часа, но веднъж опитах 20 и не се почувствах добре. Вие представяте ли си какво се случва в съзнанието на това дете, което сега израства, оформя се като личност, което може да играе 18-20 часа. И той казва, аз не съм единствен. Всички в училище го правят.
Говоря, разбира се, за друга държава, за друго общество, но българчетата върват по същия път, за съжаление. Аз виждам на всяка крачка това, което нашите деца правят и това никак не е добре. Защо? Ами не е добре за това, защото те си създават илюзорен мир. Те мислят, че влизайки в този компютърен мир, света е същия, както там. Те се научават да стрелят непрекъснато, да проявяват агресия и после се чудим защо в училищата има агресия, защо се сбиват децата. Повечето от тях не си дават сметка, че това, което е в съзнанието им от компютърните игри, не е същото, както в реалността. Даже чувам за експерименти, че държайки така подрастващи в такава среда, учейки ги да стрелят, след това е бил направен експеримент те да стрелят наистина, без да се осъзнават, т.е. да убиват, без да знаят, че това е убийство. Т.е. те нямат реалната представа какво е да убиваш в мрежата и какво е да убиваш наяве. А това е много, много, много неприятно. Но знаете ли, изкуственият интелект помага. Изкуственият интелект може да спасява човешки животи. Изкуственият интелект всъщност владее в тази секунда, в която ние разговаряме с вас, пространството, в което излъчваме този епизод. Съвършенно съгласен съм с това, защото наистина трябва да направим баланса между позитивите от това, което ни дават съвременните технологии и негативите, до които ни водят. Каква ще е перспективата, не знам, но наистина към момента се говори много, много нашироко за Smart Cities, т.е. умни градове, Smart Cars, т.е. умни коли, Smart Sensors, т.е. такива. Студиото, в което се намираме в момента, с вас е управлявано от изкуствен интелект, професор Бойко Рангелов. Абсолютно съм съгласен и знам, че това е така, защото ние всеки ден ползваме благините от това. Всеки може, стигнахме до фаза, където всеки може да гледа в къщи си какво се случва във всеки момент от Америка или от космоса дори и в същото време да знае кога, къде, какво става. Но това намали ли престъпността, искам да попитам аз. Или, напротив. Тук е въпроса за този баланс, за който говоря, защото наистина не е все едно вие да правите добрини, т.е. да използвате ползата от изкуствения интелект, а да в същото време някой да се отклонява от нормалното човешко развитие, да проявява агресия, да се учи от интернет как се правят атомни бомби или как се стреля по живи хора. Много е специфично това балансиране и на мен ми се ще да погледнем в този баланс в бъдещето. Какво ни очаква? Дали ползите ще надделеят или напротив негативите? Вашата прогноза на учен каква е? Аз имам, как да кажа, честа, удоволствието, шанса, не знам точната дума, която е да познавам хора, които са вградили в себе си чипове. Хора, които съзнателно, целенасочено искат да се превърнат в полуроботи, защото смятат, че това им помага. Вярно е, тези хора са учени хора, хора в науката, които доста добре си дават сметка това, което е в тях, за какво може да бъде използвано, за ползите и вредите от него. Може би познавам и хора, които имат вградени чипове от извънземни. Това е малко в теория на конспирацията, но е добре и за това да стане дума. Да, искам да ни разкажете, защото зачестиха случаи на научни списания в света и в интернет, които публикуват подобна информация и такъв тип микроелементи са откривани в човешки тела. Абсолютно. И това вече не е научна фантастика. Да, абсолютно вярно е това. По този начин влиза информация от световното или космическото информационно пространство към човечеството. Дали човечеството ще използва тези знания и познания, които идват по този път за негово добро, или отново ще тръгне към деградация, за мен сега е трудно да кажа. Липсата на защита срещу неверното познание
нещо, което, за съжаление, на мен ми се струва, че е най-големия проблем на нашето общество и той ще се задълбочава. Независимо от това, че се намираме в среда, където информацията е в най-голямо изобилие, откакто човечеството съществува, но липсата на това да бъде отсята верната информация от неверната е изключително важно. Слушам ви внимателно и си давам сметка, че вие може би сте един аналогов професор, попаднал случайно в цифровия свят на бъдещето. Може и така да се каже. Аз много предпочитам използването на дигиталните технологии. Не напразно се запознах с тази станала доста популярна книга Homo Digitalis, която стана масово явление в интернет. Само, че не ми се ще аз или децата ми, или внуците ми да стигаме до нивото Homo Digitalis, което дава възможност на злонамерени сили да управляват обществата. За съжаление, се сблъскваме с това явление напоследък доста. Появяват се данни за манипулации на демократични избори тук и там по света от други външни държави. Неща, които не ми се влиза в политиката, но така или иначе предопределят бъдещето на света. Докъде ще я докараме, не знам. Но това, че искат да ни сложат чип на всеки от нас и да знаят, въпреки че и сега знаят кога, къде и какво правиме, не ми харесва. Не е приятно. Да, вие започнахте разказа за вашите приятели учени, които са се самочипирали, ако позволите този жаргонен израз. Да. Какво е онова, което те споделят с вас? Това, което ми казват е, че те искат да направят научен експеримент. Тоест, слагайки си такива неща, да се роботизират, да кажа така, за да видят как, ако ние вървим по този етап и направим всичко от роботи, това може да има последици за човечеството. Между впрочем, аз изпомням Айзек Азъмов, който написа книгата Аз роботът, където имаше 3 основни правила на роботехниката. Сигурно си спомняте, че робота никога не може да причини зло на живия човек. Второто правило беше спазва и първото или нещо такова. Сега не мога да цитирам точно, но всичко беше доста хуманизирано. За съжаление, липсата на хуманност се увеличава и Homo Digitalis за мен вече не е индивида, който е дигитализиран, има чип някъде в себе си или в мозъка си, а е расата, която изглежда предстои да замени Homo sapiens в близко бъдеще по планетата Земя. Да разсъждаваме в тази посока. Казвате, расата, която да замени Homo sapiens. Зловещо предсказание. Пак се връщам на това, че не мога да бъда еднозначен дали това е зловещо или не, но във всеки случай... А защо си мислите, че изкуственият интелект би бил добър към нас и няма да се отнесе към нас като към роби? Изобщо не си го мисля. Към негови слуги. Мисля си, че това може да се случи и това да ни доведе до тази фаза. Появяват се доста научно-фантастични спекулации на тази тема, че в един момент, тъй като тук не трябва да забравяме, роботите са по-съвършени от гледна точка на бързината на обработка на информацията от човешкия мозък. Тук няма никакво съмнение за това. Така че в конкуренцията, бързина на реакцията към условията, в които попадат едните и другите общества, шанса на роботите е доста по-висок да бъдат доминантата, да ни доминират над Homo sapiens. Жалко би било, но ако човечеството не се адаптира, ако не се приспособи към това да отсява истината от лошавината, от лъжата, от лошите неща, аз не мисля, че човечеството го очаква нещо добро. Даваме ли си сметка днес каква в действителност е силата на изкуствения интелект? Според мен някои хора дават си сметка и те се занимават с развитието на изкуствения интелект съвсем целенасочено и между впрочем от това печелят
суми средства немислими за нас с вас, всички хора, които успяват да внедрят нещо, което е ново и което усъвършенства изкуствения интелект, печелят неимоверни суми. Защо? Защото това представлява интерес за хората. Те искат да си облегчат живота. Окей, това няма нищо лошо. Всеки иска да може да пресметне по-бързо своя проект, своето изследване, да моделира ефекта на ядрен взрив на компютър, а не да извършва ядрено изпитание на Земята, да изстреля апарат в космическото пространство, което да достигне висоти, да се опита да намери братя по разум някъде в Вселената. Но това е едната страна на въпроса. Другата е за това, че твърде възможно негативите в един момент да станат повече от позитивите, което мен ме притеснява. От чисто хуманистична гледна точка. Забравяме ли или не искаме да си спомним тези универсални учени от рода на Леонардо да Винчи, Микеланджело, Тесла, Нютон, Айнщайн и всичко останало. И днес ние откриваме в научните разработки на някои от най-големите умове на планетата шокиращи твърдения. Според много учени, плановете за имплантиране на микрочипове целят нещо много повече от обикновено електронно следение и наблюдение. Разбира се, следенето и наблюдението са част от плана, но по-важната част са сигналите, които компютри изпращат към чиповете. По този начин хората могат да бъдат манипулирани ментално, емоционално и физически, както по-отделно, така и като цяло. Подаването на определена информация към чипа може да предизвика дори смърт. Човешкото тяло е биологичен компютър и така наречените илюминати добре знаят това. Чипът може да действа като приемник на информация, която да дестабилизира и дори да убие. През 2011 година учени от университета в Южна Калифорния обявиха, че са разработили чип, който контролира мозъчната активност и записва дълготрайни спомени. Тези спомени могат да бъдат свалени и прехвърляни на други мозъци, в които е имплантиран подобен чип. Но въвеждането на новите технологии не спира до тук и отива дори отвъд. Хората с вграден чип в ръката ще могат да упълномощават плащанията за избраните от тях продукти във всеки един магазин, като просто подадат ръката си за сканиране, подобно на плащането с телефон. Имплантирането на чипа с размер на зрънце ориз между палеца и показалеца става само за няколко минути. Професор Бойко Рангелов, какво искаха да ни покажат тези учени, за които споменахте? Всички те, за да дължат своята популярност, дължат симпатията на човечеството към тях, благодарение на тяхното хуманно отношение към нещата. Знаете, Айнщайн, който е бащата на съвременната физика, се обявява остро срещу използването на ядреното оръжие. Знаете, Тесла, който иска да направи човечеството независимо в енергиен план, загива като последен бедняк, умира като последен бедняк в мизерни условия. Човечеството не обича да се вслушва в това, което му казват умните. Не знам защо. Това е някаква обща черта, която като че ли дава възможност на хората сами да влизат в капана на злото. Не знам каква е причината, не се замислям, но ние ежедневно се сблъскваме с този феномен. Изглежда са ни програмирали така, може би някои по-висши сили, може би ние самите вървим в тази посока, да правиме нещата така, че сами да си вредим. Цялата история на човечеството показва войни, конфликти, агресия, замърсяване на околна среда, неизползване на чисти технологии. Неща, които самото човечество не знам защо го прави и то самото не знае. Изглежда по всичко. Тази материалност, този материализъм, който е въвлечен в това, че човек се чувства добре, когато е задоволен, го мотивира, го води в тази посока все повече и повече да консумира. Няма нищо лошо в това, но тази консуматорщина
води до желанието за огромни печалби у хората, произвеждащи консумативите, и поради тази причина нещата не отиват никак на добре. А ние като цивилизация имаме ли сили според вас да се справим с това? Въпросът е сложен. Човечеството е адаптивно. Цялата история на развитие на човешката цивилизация го подсказва, но така или иначе има възходи и падове. За съжаление, тази синусоида като че ли и сега сме подвластни на нея. Аз си мисля, че адаптацията на хората би могла да бъде този фактор, който да пребори негативните ефекти, негативните последици. Имате предвид адаптивност между изкуствен интелект, да, човешки сърца, души? Това имам предвид. Ако човечеството не тръгне в посоката на морала, който така или иначе е нещото, което спасява човечеството всеки път, когато той изпадне в отклонение към агресия, злини, войни и всичко останало. А откъде сме сигурни, че сега ще го спаси? Не сме сигурни, като но света мисля, вече е толкова различен. Да, но мисля, че това, което ни е дадено и това, което все пак вероятно висшите сили внимават в развитието на човечеството, ще помогнат на хората да излязат и този път от ситуацията, в която сами могат да се вкарат. Тук ще отворя скоба и ще кажа, че в Съединените щати има една 100 милионна програма, водена от IBM, която в момента се опитва да събира цялата информация, която се получава от наземни станции, от космически обекти и всичко останало, за да може да установи корелацията между изменението на различните параметри и ставащите земетресения. Аз мисля, че не е далеч времето, когато изкуственият интелект ще подпомогне решението на този въпрос. Колко внимателно подбрахте думите си и казахте подпомогне, а не предскаже, например. Надявам се. Но вие лично с какво си обяснявате? Стана ми интересно. С какво си обяснявате това? Кое? Че не можем да предсказваме. Да. Все още не ни се дава това познание и това вероятно е целенасочено, защото казано е, че може да се предскаже това, което може да се спаси. В момента не притежаваме технология, с която да се спасяваме от земетресенията и заради това може би не ни дават тази възможност да предсказваме, но аз мисля, че с времето нещата ще си дойдат на място. Особено, когато започнем да слагаме датчици в дълбоките недра на Земята. Защото всичко, което наблюдаваме в момента, това е само по повърхността и над земната повърхност, което със сигурност не е най-ефективната информация. Започвам да разсъждавам като писател на научно-фантастичен роман. Но дали дори тогава тази информация няма да бъде управлявана отново от изкуствен интелект и пресявана внимателно, преди да бъде дадена на човешките същества? Защото и в момента изкуственият интелект пресява какво иска да ни каже. Да, не може да бъдем сигурни, че това няма да се случи така, но самия факт, че към момента не ни се дава тази възможност, подсказва, че някъде някой може би пресява нещо. За мен е немислимо при това мощно развитие на цялата апаратурна, технологична база на човечеството, ние нямаме почти никакъв шанс, въпреки че знаем навсякъде по земното кълбо, къде стават земетресения, колко силни могат да бъдат те. И все пак до сега вярна прогноза за времето на ставане на събитието, знаете, има една в Китай през 1976 година. И самите китайски колеги, учени, лично са споделили с мен, че това е по-скоро въпрос на случайно съвпадение, отколкото на задълбочено научно изследване. След това се провалят. Ние май не успяваме, да не кажа по-силна дума, т.е. губим състезанието с изкуствения интелект. Мисля, че е така към момента. Къде тук се крие уловката, професор Рангелов?
Уловката е в това, че или трябва да се адаптираме, или да се чипираме, не дай Боже. Не знам точно как ще бъде намерено технологично решение на това, но аз се надявам, че все пак човешкият мозък е най-съвършената машина, която Господ е създал към момента. Разбира се, не знаем нищо за извънземния разум, но, или по-скоро твърде малко знаем, но си мисля, че съвместно с помощта на висшите сили и на нашите усилия, подобни проблеми биха могли да бъдат разрешени в една позитивна за човечеството насока. Професор Бойко Рангелов, благодаря ви за участието. И аз благодаря.